Чакай да се въртам назад. По-голям само. Жив се. И сега ужински. Леле, помощ. Гледай как излиза. Какво не ти трябва? Картончево. Знам, кажеш на майка ме, ай сега вози. Чуят кой е нормален. На YouTube като само ке запишем Crazy Driver. Хайде бе, една минута снимам, ще не си скухнам с кухалница. Скукая. Цялый пацанито. Да сега готово. Държи кочница и лако и жаба. Защо държиш кочница? Нямам пълна. Никс. Виждам. Пъкни! Уши се. Нищо такова. Уши имаш. It's still alive! Ке не взима. Така да искаш, ама. Тя е готова. Изключи. Диви. Хайде. Кукай. Каква е промъчна? Не знам. Немай. Оу! Това на YouTube трябва да видя. Тя стайна. Ай! Това трябваше. Ова дефинитивно. Да, го фатив. Се факаш? Факям. Да, на YouTube се отваряш. Дефинитивно. Си кажем да Crazy Driver трайше и после ке ставаме на Crazy Driver Емил. Да ти се. Намазвам, правям се инсерти. Не сакам да се фатам увис. Така. Увис? Да. Пауза ке ставам и увис ке те фатам. Нема. Знаеш що сакам? От страна да я фатам. Той има, от страна има. И да се стръкаваш и да се тъпаш. Да. Айде. Сакам от страна да го фатам. Айде. Айде бе, ако не можеш. Оу. Yes. Не, трябва вака. Знам, да не умрам да ще това. Yes. И такъв slow motion да имам. Така... Туп. Ако има на компютъра slow motion. Успорена снимка. Влезам. Айде! Не ми се вижда! Ресет. И това почва. Пауза. Не! Да! Ай, немoj решат сега да ти правя. Айде! Турбо. Айде!
Haide, ia. Come on. Dead. Jos! Ušteživa. Idem ići prekavat. Dam pauzu, nije leživo. Ajde, pravo. Сега почне да стопираш. Не, сега резумирам. Ajde, potvaj. Digaj. Стоп. To.